След края на Първата световна война, македонските българи се оказват в югославските предели. Върху тях се стоварва цялата мощ на репресивните служби, с единствената идея – да забравят българското си самосъзнание и да се посръпчат. Терорът над мирното население е ужасяващ. Побоите, изнасилванията и убийствата са ежедневно извършвани в полицейските участъци от сръбски офицери. Затова има немалко брутални свидетелства, описани в книгата на френския журналист Анри Пози. Кланетата по селата са често явление. В село Гарван на 2 март 1923 г. са застреляни 28 български селяни от жупанът Маткович. Сред жертвите има дори 12-годишно дете. Гробовете на загинали български военни са поругани. Страшните безчинства не се спират дори пред лицето на Бога. Следва цитат от книгата "Войната се завръща". Църквите в Македония притежаваха стари ръкописи, златни предмети, статуи, икони, фрески. Ценни богатства, дело на 1000 години култура и мисъл. Черквите, манастирите и училищата бяха конфискувани. Всички свещеници, монаси и преподаватели бяха прогонени, затворени или пратени в Стара Сърбия. Събраните в църквите и манастирите богатства, на които самите турци не посегнаха, бяха напълно разграбени. Всичко се случва под наставленията на югославският крал Александър I Караджорджевич. Неговата неприязън към българите проличава още през 1912 по времето на Балканската война. В своята арогантност той зашвирява в лесница на 7-годишната Василка Зойчева, заявила, че е българка. Въпреки че по това време е поставено извън закона, ВМРО се решава на крайни действия и осъжда на смърт краля. България в този момент е в опасна ситуация и подобен акт би разпалил война с съседите й. На 27 септември 1934 Караджорджевич гостува в София по покана на цар Борис III. Нервите и на домакините и на гостите са опънати. Покушение се чака всеки момент. Царят обаче многократно предупреждава лидера на ВМРО Иван Михайлов да не се предприема нищо на българска територия. Така се стига до датата 9 октомври 1934. Югославският крал е на посещение в Марсилия. Там обаче го чакат трима хърватски осташи и българинът Величко Керин, по-известен като Владо Черноземски. Той е роден през 1897 година в село Каменица, днес Велинград, България.
През 1922 става член на ВМРО, а 2 години по-късно вече изпълнява специални задачи на организацията. След 1934 година отпътува за лагерите на хърватската крайно дясна организация Усташа. Именно с нейните дейци е организирано ликвидирането на крал Александър. За Франция отпътуват Владо Черноземски, Мил Крал, Звонимир Поспишил и Иван Райч. На 29 септември четиримата пристигат в Париж, а на 6 октомври се разделят на 2 двойки. Черноземски и Крал заминават за Марсилия, а Поспишил и Райч отиват във Версай. Там те трябва да извършат вторият атентат, с учинения успех на първото нападение. Придружавани от полицейска охрана и почетен кавалерийски конвой, те потеглят към префектурата. В последния момент Мил Крал побягва, но Черноземски осъществява нападението съгласно плана. Българинът преминава през полицейски кордон, качва се на дясното външно стъпало на автомобила и прострелва от упор крал Александър, който умира на място. Черноземски продължава да стреля, като ранява тежко Луи Бату. Генерал Алфонс Жорж, както и агентът от охраната Гале, също са ранени. Междувременно един от участниците в конния конвой го удря по главата със сабя и българинът пада от колата. В последвалата суматоха охраната открива безразборна стрелба, при която са ранени хора от публиката. Ранен тежко от полицията и ритан от тълпата, Черноземски е откаран в полицейски участък, където е подложен на разпит. Умира същата вечер без да изяде нищо. Идентифициране в последствие по татуираните на ръката му изображения на череп с пресечени кости и надпис под тях ВМРО. Погребане на неизвестно място, като на погребението присъствали само 2 детективи и гробари. Новината е водеща за световните издания, но България не понася последствия. ВМРО обаче напомня за себе си македонският въпрос по най-страшен начин.